И ще се занимаваме с нещата, които се случват в политиката и около парламента, където вчера имаше изварено заседание по Стайнбек. За мишките и хората ставаше дума. Предлагам да видим малко и после ще говорим с Димитър Главчев, който вече е в студиото. Къде сте? Няма ви на регистрация. Не спекулирайте и с това, че сте се били регистрирали. На регистрация ви няма. Влезахте като мишки тук, за да се регистрирате на второто гласуване. Уважаеми господин председател, искам да ви кажа, че вие не водите това заседание като председател на Народно събрание, а като мишка. Кое е вярното от двете твърдения? Бил сте председател вие на парламента и може да оцените тази ситуация? По-добре е да излезем от великолепния американски автор Джон Стайнбек. Имаше емоция в това, което каза председателя на правната комисия. Трудно е, наистина е трудно да, от неговата позиция той има страхотно много работа и като вижда нерегистриращи се народни представители, които по израза му мишкуват, а всъщност те използват похвати парламентарни. Не направи грешка според вас с този изказ, така ли? Това не ме питайте. Има правилник, има наказание, очевидно е направил грешка. Да. Само да не стане така да излезе, че политиците трудно се обиждат, а пък лесно обиждат. И тук визирам и някои протести, които продължават, свързани с искана оставка вече на Валери политиците... Симеонов. Говоря за езика, който води обаче и до симптоми. Политиците са най-обикновени хора, които трябва да борават с по-различен език, айде така да го формулирам. На тях не има нужда, не има чужда грешката, така че може малко по-снисходителни да бъдете в случая, но наистина има недопустими изкази за политици. Понеже и тези, които внимават в изказа като вас, например, са в една лодка, така или иначе, и последствията отиват и към ГЕРБ. Визирам изказването, заради което днес ще е 17-я ден на протести срещу Валери Симеонов. И заради което Борисов се извиняваш. Заради което Борисов се извини. И въпреки това ние видяхме едно изследване, мисля, че е на Галъп, 81% да. Смятат, че трябва да има оставка или отстраняване, но това, което вече е към вас, над 60%, мисля, че 64% смятат, че лидера на вашата партия е отговорен и трябва да действа в случая. Отива към вас, той е казус. Той не е на коалиционния партньор, на когото ние не може да влияем и той си е такъв и бъдете снисходителни и така. Винаги съм твърдял, че оставката е личен акт. Впрочем, аз и го показах, ако си спомняте. Тук обаче има и политическо решение в случая с господин Симеонов, тъй като имаше решение на коалиционен съвет. До къде ще издържите като щета? Това ми е въпросът. Беше много силно обвързано с конструкцията. Това е проблема. И сега интересно е как ще бъде решено. Ще се срути конструкцията, ще се излезе по някакъв начин от ситуацията, за който ние не се сещаме. Ще дойде зима, протестите ще спрат и всичко ще утихне. Как си го представяте в развитие това напрежение? Аз не смятам, че конструкцията ще се срути, тъй като тя е достатъчно стабилна. Има коалиционно споразумение. Нищо не се казано, е променило. Беше казано, че това отстраняване би довело до това, ако има такова. Или покана за... Карате ме отново да коментирам политическо решение на коалиционния съвет. Всъщност ние функционираме в рамките на коалиционно споразумение. Знаете, докъде може да изтърпите? Доколко трябва да падне доверието в правителството, за да стане неизбежно? То доверието в правителството не пада, ако забелязвате същите социологически проучвания, правителството се ползва с доверие. И 56% смятат. И повечето хора въобще не искат въпросът пресрочни. Въпросът е не дали пада, докъде може да си позволите да падне? Това вече е труден въпрос. Това вече за е труден. Сега не знаем. Това вече е труден Добре. Въпрос. Аз ако пак се върнем към моя случай, там беше същото в крайна сметка. Премиера Борисов, бяхме заедно на заседание тогава, заедно с коалиционните партньори. Приключихме, анализирахме какви са възможностите при един или другия изход. Той стане и каза, ти решаваш. Това, което аз казвам, това е вашата реакция акт, е коренно различна. Не сравними се който, двете ситуации, да ви кажа. Може би да са несравними, да. Но за това казвам, че лични са реакциите, личен акт е. Премиера Борисов се извини за поведението на вице-премиера Симеонов оттам нататък, но тук казвам, че има изпред всичко е скрепено и с политическо решение на коалиционен съвет.
Сложно е, но както виждате, функционира парламента. Вчера имаше 122 души, които се регистрираха и откриха кворума. Тук пак могат да се правят. Аз знам, че ще направите паралел, че ние сме правили същото. Не сме се регистрирали, само че си спомнете... Тя опозицията ви го припомня. Само че си спомнете... Аз не бягам и от това сравнение. Да. Айде да си припомним какви бяха навън обстоятелствата. Многохилядни протести, парламент с ограда и евакуация на народни представители с бял автобус. Нищо общо няма. Държавата беше спряла, премиера Орешарски излизаше през задни изходи, спряли бяха еврофондовете, международна изолация, едно единствено посещение в Виетнам. А докато сега виждате след председателството как е приета България, държавата как функционира, какъв бюджет... Тоест, вашата реакция тогава какъв... по отношение на кворума е била функция на атмосферата отвън. На обществени настроения и желания беше. Докато тук е обратното. Тук се опитват да се създадат обществени настроения, но знаете, че такъв опит за изкуствено създаване на обществено настроение е труден. Ако случайно се стигне до предсрочни избори, аз съм убеден, че избирателите ще накажат този, който използва политически похвати, за да създаде някакво настроение, тук е което пробойната. Той не иска. Тук е пробойната. И анализаторите, и социологията, която цитирахте преди малко, показва, че няма готовност, включително и страна на опозицията, за такива предсрочни избори. Няма то такава няма, мобилизация. Няма желание сред избирателите. Ами ако е така, значи не повтаря ситуацията от времето, за което говорим. Абсолютно, да. Корено различно е, това казвам. Абсолютно различно е, а на всичкото отгоре ние, ако пак да ви позволете да ви припомня, ние тогава не участвахме в заседанията на парламента, не получавахме възнаграждения в комисии, не ползвахме служебни автомобили, не ходихме в командировки, точно различното на това, което правят сега колеги. Как те казаха, че не взимат заплата? Как така да не взимат? Те не се регистрират сутринта, ако има кворум, идват и се регистрират и си получават заплата в пълен размер. Ако не знаете, да ви кажа как е по правилник. А вчера цялата олелия, която се разрази, беше по повод на това, че не коментирам начина, по който беше предложено. Беше предложено да не ползват своите автомобили и квартирни добавки. И затова беше реакцията. По неправилен начин беше предложено, това го признавам. Но това беше реакцията, която се случи. Ние нямаше нужда да се правят такива изпълнения, извинявайте за израза. Ние, след като казахме, че бойкотираме заради това, че има хора навън на улицата и ние се съобразяваме с тяхното желание, ние спряхме да ползваме всички тези облаги. Това, което исках да кажа, че това напрежение очевидно не е породено от огромното желание за предсрочни избори, ако следим по фактите, които дава статистиката. Това е основната разлика. Тогава защо го има? Не освен ако не се оправдава с недоволство от реалните посочени причини да са недоволни. Този въпрос не е към мене, този въпрос е към лидерите на това, причини. Което го правим. Към госпожа Нинова задайте този въпрос. За вас кой е по-голям проблем в малката коалиция в момента? Това изказване на Валери Симеонов, което предизвика протести и опозицията застана на страната на желанието за тази оставка? Или скандала около агенцията за българите в чужбина е по-голям проблем? Защото там пък се говори вече за Шенген и за нашото реноме като държава, която спазва. Сега мене не мисля, ще да коментирам скандалите в малката коалиция. По-важното е всъщност как се... Имате вице-премиери. Единият стълб Валери Симеонов, другия стълб Красимир Каракачанов. Има разследване в агенцията. Нека да видим до какво ще доведе. Първият проблем какъв беше? Изказването на Валери Симеонов за майките, което... Изказването в вас, когато и да ме попитат, съм казал, че такова изказване е неприемливо. Да ги сравним в момента. Думата стабилност беше ключова и споменавана многократно като основната думичка. Ако погледнете... на този мандат. Сега това, което се случва с единия вице-премиер, разследването, което засегна и разстрои другия вице-премиер, тези блокади на пътища заради горивата, това недоволство, което се оформи около по-високия данък на старите коли в тая най-бедна европейска държава. Цялото майките, които ще излязат, нали пак го включваме, този протест, който блокира и движението в центъра на София, цялото това нещо, дори да е малко като е по-много, на стабилност ли ви прилича? То не е въпроса дали ми прилича, вижте какви са резултатите на държавата. Това е всъщност показателът. Виждате, че сега се предлага най-добрия бюджет от всичките до сега. Имаме, предвиждат се 4,5 милиарда повече приходи. Това за две години увеличение имаме на брутния вътрешен продукт с 10 милиарда. Имаме предложение за увеличение на 10% заплатите в бюджетния сектор, 20% на учителите.
В социалния сектор имаме предвидени, знаете, 150 милиона за майките на деца с увреждания. Имаме помощи за енергия, които са 40 милиона в повече. Всичко това и го признаха и на Националния съвет за тристранно сътрудничество. Нямаше недоволни от бюджета, който се предлага. Така е, щедър бюджет казаха, но другия прочит е, че щедрия бюджет е предизборен. И другия прочит е, че се дават пари без да се правят реформи срещу тях. И че администрацията е наградена и става повече, вместо да бъде съкращавана, понеже е електорат. Това е другия прочит. Има за пенсии, значи 900 милиона има повече в социалния сектор, повечето от които са за пенсии. Пенсиите се увеличават 5,7%. Да, не е достатъчно 5,7%, но така или иначе имаме при непроменени данъци. Благодарение на фазата, в която се намира икономическия цикъл, имаме възможност да повишаваме доходите и ние сме се насочили именно на там. Впрочем, странно поведение. Обществото и стабилност, след като сметките показват едни добри параметри. Не съм съгласен, че не изглежда спокойно погледнете обществото. Погледнете едни новини как изглеждат, с протести и с произволно избрани. Да, има протести. Всеки има право да протестира в демократична държава. Нима в най-развитите демократични държави, Германия, Франция, също показвате протести. В Съединените щати се виждат протести. Въпросът е, че сега някой ще си смее, ще каже какво е това сравнение, но това е само сравнението по повод на демокрацията и протестите. Това, което виждате като сметки, като данни, като даже някой казаха, това не е пица, това е една тлъста лазаня. Това, което виждате като сметки, обаче защо не кореспондира с... с това, което виждаме, като групи на недоволство. Аз смятам, че кореспондира с резултатите от изследванията, които правят всички социологически агенции. Ако масово хората са недоволни, нямаше да има такива резултати. Недоволни винаги ще има. Разбира се, доходите са най-ниските в Европейския съюз и е нормално хората да не са доволни, като има повишение на гражданската отговорност, която обсъждахте преди малко. Абсолютно е нормално да има и недоволни, но това, което се... Като сериозно изпитание този проблем, включително с гражданската отговорност, сега как ще бъде решен? Ние сме били наясно с всички проблеми, които съществуват с ниските доходи, но те не са по времето на ГЕРБ ниските доходи, а по време на нашето управление се правят постъпки и усилия се полагат да бъдат повишавани доходите и виждате, че те имат реален измерител. Не е достатъчно, още един път казвам, но никой до сега не е правил нещо подобно. Айде да сравниме с предишното управление на БСП. Всъщност, госпожа Нинова предлага визия за България, един документ и един, какъв беше, алтернативен бюджет, който повече алтернативен е почти не бюджет. Едва ли някой ще се хване, аз си мисля, че, извинявам се пак за израза, аз си мисля, че достатъчно е да излезе и да каже, ние повече няма да правим така, както правихме по време на предишни управления. Сигурно повече хора ще повярват, отколкото тези неща, бюджет е тези неща, които представя сега на публиката и заради това не идва на работа. Съгласете се, че не е сериозно и то се вижда по изследванията. Хората не искат, наистина не искат избори. Върху нас е отговорността да подобряваме качеството на живот. Нас имам предвид управляващите, които и да са те. И ние полагаме такива усилия в максимален размер. Последно, ако можете съвсем накратко напред на времето. Майя Манолова се превърна в сензация. Самата тя каза, аз не искам да се гледа по този начин на моето пътуване, но коментирате тази ситуация, не или напомпахте допълнителен рейтинг и една възможност да направи скок след омбудсманската си позиция отново в политиката, но вече в ролята на мъченик, благодарение на окастрането, което Горанов направи с колата и с шофьора от към НСО. Във връзка с това дали ще направи скок, това ще го решат избирателите и българските граждани. Но добра, много добра възможност. Едва ли не е търсено съзнателно, но в крайна сметка наистина така се получи. Госпожа Манолова е добра в пиар представенето си, не мога да го отрека. Но не е ваша грешка това? Не бих казал, че е грешка. По тая логика тогава дайте на всичките да се премахнат служебните коли. Това казва, хайде властта да слезе от колите и да тръгне сред хората. Ще види, че не е толкова страшно, няма да ги изведат. Не е страшно, аз го потвърждавам, да. Потвърждавам, движа се почти изцяло сред хората, така че няма никакъв проблем, нищо страшно няма. Но това пък и не е повод за пиар, като тръгнеш да се движиш. Значи тук хайде да погледнем от обратната страна. Дали трябва да си правиш пиар, когато се движиш сред хората? Благодаря ви много за това гостуване. Разделяме се за кратко и продължаваме след това.